Добър вечер! Искам да покажа една камина звон на риза 18 кВт Ватерланд. На тези, които не знаят какво да си купят, бих им предложил. Не съм рекламен агент на Ватерланд, но съм много доволен. Имаме електронен дисплей, който показва абсолютно всичко и настройките са много лесни, тъй като имат и фабрични настройки от P1 до P6. В момента камината запалва, нагласена на 55 градуса. Температурата в момента е 28 градуса. Настройките са направени стационарно на P2. Аз съм си ги направил лично. В момента прави стабилизация. Ето, да покажем огъня. В момента камината пали. Без значение на каква камина сте, трябва да достигнете златист пламък на огъня, да няма синкава част да излиза отстрани. След малко, като премине стабилизиране на огъня, ще ви покажа вече в режим на работа. Сега мога да ви покажа разхода на гориво в момента колко е. 61 градуса в комина. Шнека в момента е 0,400 грама на час. Оборот на вентилатора 1100. Ето ги пелетите. Все още е в режим на стабилизиране. Значи запалването започна от 25 градуса. На водата беше в камината. Сега изписва работа. След като изпише работа, няколко секунди докато започне процес работа. Ето, сега мога да покажа как ще дигне огъня. Това е само на степен 2, което означава, че на степен 6 за 15 минути достига температурата зададена на дисплея. Искам да кажа на тези, които не знаят, че тази камина Ватерланд много малко хора я ползват, може би, и нямат информация. Също така не може да се изчерпа информация в интернет за нея. Не знам по каква причина. Заради това искам да покажа на хората, които са се решили да си купуват нещо, и ако ми се доверят, не биха загубили.
Това е класическия огън. С тази камина се отоплявам 3 зими, от което не съм имал проблеми. Единственият проблем е, че има система за самопочистване и на втората година ми изгоряха пружините. Но това не е никакъв проблем. Махате ги без значение. Даже става и по-добре. Разходът на гориво в момента е 1,6 кг на час. Това означава, че когато влезе в модулация, когато достигне градуса, който сте задали, тя преминава в режим 0,500-600 грама на час. С тази камина отоплявам площ около 100 квадрата. Без да слагам помещението, където се намира камината. Защото тя се намира в гараж. В гаража мога да кажа, че постоянната температура е около 20 градуса. Ето. Пак казвам, този видеоклип го правя с цел, няма да изброявам марките камини, които може би на цена са колкото на Waterland, но не могат просто да се намажат на малкия пръст. Повечето камини преди това горени стъклото го правят черно и не може да видите огъня. И пак казвам, нищо, че е пилетна камина, нищо, че сте избягали от дървата и от мизерията, пилетната камина също иска поддръжка и почистване. Пепел има, но е голямо удобство. Ето го пепелата. Все пак тук в гаража не се чисти, но все пак си има пепел. Направил съм си една платформа на колела с мека връзка, която
мога да се я дърпам назад и да се я почиствам. Също това е много удобен начин, ако някой има място къде да я навре, тъй като трябва да се разглобява от време на време за почистване. По този начин ще я дърпам много лесно. Коленцата, откопчавам си спирачките и всичко е окей. Ами, благодаря за изгледания клип. Мисля, че би трябвало да съм в полза. Лека вечер!